Уважаеми зрители, вие сте с предаването Небесни послания, вяра и факти. Тук в студиото отново сме с нашия събеседник, пастор Митех. Здравейте! Радвам се, че е така сухота прие да участваш в тези предавания, в които разискваме важните неща в живота. То това е удоволствие за мен. Днес темата ни е посветена на последните думи на Христос. Тези, които изрича точно преди да издъхне на кръста. Две кратки думи, едно изречение. Свърши се. Ще прочета едно стихче от Новия Завет. То се намира в Йоан. А Исус, като прие отцета, речи «Свърши се и наведе глава и предаде дух». Тези думи звучат като погребален акорд. Звучат като край, като изчезване, като небитие, като нищо, като смърт. Но всъщност те са послание на надежда и победа. Победа над смъртта, над злото. И те са едно начало на нещо по-добро. Защото в тези думи ни се разкрива Божията любов. Добре, миналия път говорихме за случая с прелюбодейката и ти каза, че Исус много внимателно успява да я издигне отново, така че тя да се чувства упростена и напълно нов човек. Тогава, в такъв случай, след като Исус е тук на земята бил и е можел да опрощава грехове и да освобождава от чувството за вина, да освобождава от греха, какъв е бил смисъла да умре на кръста? О, този въпрос е, може би, най-болезненият въпрос за самите ученици. Защото това, което ти каза за прелюбодейката, е, с много по-голяма сила въжи за самите ученици. До такава степен, че когато той им подсказва, че ще се случат много лоши неща, те не могат да го приемат. Защо? Каква е причината точно това да стане? Ние обикновено даваме много кратък отговор. А то е, Христос умря за греховете ни. Какво разбираме обаче под това? И как е възможно, ако аз съм извършил някакво престъпление, и заслужавам наказание, как е възможно да ми олекне, когато по някаква причина друг, който няма абсолютно нищо общо с това престъпление, бъде осъден, линчуван, ако аз кажа малко вулгарно, размина ми се, това извисява ли ми? Мисля, че от един проблем стават два проблема. Моето престъпление и още едно нещо, че един невинен човек е пострадал заради мен. Може ли нормално ли човек да се чувства облегчен, освободен, когато някой е починал или е претърпял наказание заради него? Така този въпрос хич не е лесен за отговор. Защото страданието става двойно, когато и чувството за вина, за чуждите страдания натегне върху теб. То трябва. само ще го оголеми. Uh -huh. Защо обаче, когато това се отнесе към Христос, не го оголемява, а става точно обратното? Защо? Аз съм а, стигнал до следният извод. Сигурно това, което ще кажа, не е последното, което може да се каже. Сигурно има и още по-голяма дълбочина, но аз считам, че тук има два фактора. Фактор номер едно. Христос, освен че е човек, той е Творецът. На кръста умира, така да се каже, Бог, Творецът. И втори фактор, той е вътре в нас, съвестта. В книгата на Прок Исаия, 30 глава, там имаме в 21 стих, едно много интересно изказване, което е дало повод на мислители, философи да формулират съвестта като Божий глас в човека. В 30 глава на книгата на Исаия, 21 стих, четем. И ушите ти ще слушат за теб слово, което когато се отклонявате на тясно или когато се отклонявате на ляво, ще казва този е пътят, вървете по него. В всяко човешко същество е вложено нещо, някакъв канал на връзка между творецът и творението. Този канал ние наричаме съвест. Тя говори. Понякога може да мълчи. Понякога да проговори с закъснение, но когато говори осъдително и когато говори като съдя, е ужасно. А когато пък въздава оценки за извършения труд, това е нравствената оценка, тогава ние се чувстваме облегчени, радостни, че сме направили някое добро дело, това е пък нашата награда. Следователно, този неизяснен механизъм, който ние носим в себе си, някъде от тук идват големите ни проблеми, чувството за вина. И ето, да си припомним нещо, което казахме в миналите теми, самият ученик Христов Петър, който с напълнена сриба мрежа е паднал до коленете му и казва «Иди си от мен, Господи, защото аз съм грешен». Какво е станало в него? Съвестта е проговорил. Е, как да накараме този глас да млъкне, ако просто изтрием съвестта му, той тогава няма да е човек. Искаш да кажеш, че това е хубаво чувство за вина, не това тягостното, за което говорят психолозите, че разрушава Точно човека. така, а, но и то е много напластено, много натрупано е, по наследство дори е предадено. Как да се очисти? Явно, че тук попадаме на дълбоката тайна, че чрез смъртта на Твореца, някакси става трансформация и съвестта се очиства. Това обаче не е само спекулативно разсъждение, т.е. по пътя на е, причината и естеството на логиката. Имаме и ясен библейски текст в посланието до Евреите, 9 глава 14 стих. То колко повече кръвта на Христос, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък, на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртвите дела, за да служите на живия Бог. Следователно, когато казваме Христос умря за Моите, за Твоите, за греховете на хората, ние имаме предвид точно това, че това, което е напластено, било то по наследство, било то защото сме с грешна природа, плюс това, което и ние сме предали, по някакъв неизяснен начин, бива прехвърлено и ние се чувстваме радостни и свободни. Това е което мога да кажа. Това предполагам не става така лесно, като с едно лекарство, което взимаш, за да облегчиш болката. Сигурно е дълъг процес. Добре, в предните теми ти говореше за Сатана и за греха и каза. Че в небето също се води битка и че сатана в край на краищата не извергнат, той търси поле за действие и стига до земята, където наново има сили да клевети, да безчинства. Да. Добре, в такъв смисъл смъртта на Христос, как е повлияла на Вселената? А, разбирам. според мен смъртта просто е засилила обежданието. Но ако говорим за някаква оценка, една подробност, дадена в Лука 10 глава, ни казва, че Вселената е отговорила, затворила е вратата на Сатана преди Христос да увисне на кръста, преди Гецимания, преди Голгота. В Евангелието на Лука, 10 глава, по повод едно радостно завръщане на учениците, Христос след като ги посреща, в 10 глава казва ясно, видях, че Сатана падна като светкавица от небето. И то падна твърде много разерен. Което означава, че Христос е видял и дава свидетелство, че Вселената, наблюдавайки неговия живот, тази битка, която води, свидетелството, което е, дава, някакси не е било за нея нужно неговата смърт. Така да се каже, картината е ясна. Ето защо от този момент нататък, от лука 10 глава, всичките събития, които е, следват, са само и единствено насочени към човек. Ако спасителният план спре до тук, това означава Вселената защитена, имам предвид не падналите светове в грях, които са, а за човека жестоко участ. Добре, друг въпрос искам да ти задам. Добре. Ти говореше за Божията същност. Докоснахме се до една тайна за Божиите атрибути. Всички сме съгласни, че Бог е много различен от нас, че Той е Вездесъщ, че Той е Всесилен, да. че Той е наистина Бог различен. А, защо тогава Исус е трябвало да страда така в страхотна агония, която е описана в Гецимания, например? Каква е тази тежест? Какви са тия тързания, които е трябвало да изживее там? Много трудно могат да бъдат обяснени, но че са били много а, а, тежки за носене, като че ли най-хубаво го предава Лука. Всички евангелисти в една или друга степен описват това, но в Лука 22 глава, може би поради обстоятелството, че Лука е бил лекар по професия, имаме една подробност, която, така да се каже, още повече ни въвежда в този а, тягостен момент. В, Лука 22 глава е описана историята на неговата борба в Гецимания, когато Христос е разделил от учениците, но ги е замолил все пак да се молят. Явно той е предчувствал, че ще го видят доста в в непозната светлина за тях, ще загубят вярата си, затова той се оттеглил, за да не виждат какво ще му се случи, но искал подкрепа. А какво се е случило, Лука описал следното и той се отдалечи от тях колкото един хвърля и камък и като коленичи молеше се, като казваше, отче, ако желаеш отмениме с тази чаша, обаче не моята воля, а твоята да бъде. Битката явно е продължавала вътрешна, че се е наложило ангел да дойде от небето и му се яви ангел от небето и го укрепваше. И като беше във вътрешна борба, вече съм на 44 стих, молеше се по-осърно, и потъм остава като големи капки кръв, които капеха на Земята. Това състояние е изследвано от лекари и сега аз тук съм извадил едно интересно изследване на доктор Фредерик Загаби, който е шеф на медицинска комисия в окръг Рокланд, штата Нью-Йорк. Той от 30 години се занимава със съдебна медицина, изследва различни описания. Той е попадал на такива случаи, според това, което е изредил, например, някакво момиче от Британия по време на бомбардировка по всяко време когато чувало виенето на сирените, от страх по те се е превръщала в кръв. Има случаи на хора осъдени на смърт, когато са отивали към стола, електрическия стол, докато отидат до стола, се е случвало това нещо. Има хора, които при корабокрушение, когато е вилнела буря и те просто са считали, че вълната ще ги погълне, също са изпитвали такова състояние. И затова той казва следното състоянието, известно като кръвна хиперхидроза. При много силно безпокойство артериите се спукват и кръвта се стича в потните жлези. Това означава, че ние имаме една много силна вътрешна духовна битка, която се води и, и която можем да видим по съответните физически белези. И този тип реакция на организма. Но ако питаш мен в личен план, какво имам предвид, когато чета тази история за Гецимания, свързвам го с един случай, останал е в моето съзнание, макар че става въпрос за случай при повече от 20 години. Тогава беше време, когато не можехме така лесно да бъдем запознати с криминалната хроника в България. Не, че нямало такива неща, имало е, но просто всичко беше филтрирано. Имаше едно списание Общество и право и там попаднах на един случай, който много ме очуди. Млад а, а, човек а, сгодил се, по едно време решава да развали годежа, но не му е удобно да каже това пред обществото и решава да се отърве от своята годеница. Умен от друга страна, Извършва убийството, така че почти не оставя следи. Заравя трупа на момичето в градината, зеленчуковата градина на своите родители. Те са имали вила в правец. Трябва дори да конкретизирам мястото. И така момичето изчезва. Родителите се питат къде. Питат него питат неговите родители, той е споделил, между другото, с тях. Те в тяхно лице виждат най-близките хора. Няма, няма я. Ангажира се, разбира се, тогава, не полиция, а милиция, следствени органи и те достигат до извода, че момичето е от чужденец. Бащата обаче не приема тази версия. Казва, ние сме имали добра взаимоотношение. И така да е. Защо тя да не ми се обади? И понеже града Правец беше град на едно от величията тук, на другаря Тодор Живков. А, той се възползва от това нещо, стига до първия по това време и следва едно нареждане от върха, ангажират се страшно много следователи и след две години случаят е разкрит. Момчето прави пълни самопризнания. По една случайност, мой братовчет работи точно по този случай. И аз реших да науча как по-нататък са се развили нещата. Той ми описваше някои подробности и тогава аз е, наблюдавайки целият процес, е, слушайки неговите думи и казах, що за съвест има този младеж? И той казва, аз си зададох същия въпрос. Но когато направи самопризнание, Работата ни беше да го закараме веднага на мястото. Дадохме му една лопата и му казахме, така както ти си е заровил, изрови я. Отговарях за групата по това време. И си казах, пуших си цигарата и обикалях. И когато той копаеше, погледна го и не можех да повярвам. Той беше побелял. Чел съм това нещо в литературата, смятал съм, че е преувеличено. Но той беше побелял. Той беше побелял. Какво ли е преживял? Ами това е една, една монада, една малка частичка на, от всичкото, което се е струпало върху Христос. Така си го обяснявам аз. Аз никога не съм си давала сметка за агонията до такава степен, каквато е преживял Христос, за да бликне кръв от челото му. Наистина е една душевна драма, която е несравнима с нищо, което сме преживели. Добре, интересуваме един друг въпрос. Има един известен роман на Гарсия Маркес, хроника на една предизвестена смърт. Там всички герои знаят, че предстои смърт. Да. Просто очакват. Тук историята в Библията ми прилича до някъде на този роман. В пророчеството е казано, че ще има предател, че ще има смърт. Да. Е, интересуваме съдбата на тези, които са се, са се провинили в предателство, в залавяне, в разпита и така нататък. В смисъл такъв, все някой трябва да предаде Христос. И в такъв случай, доколко тези извършители са виновни. Сега. Е... Струми се, че е така много категорично казахме, че някой е трябвало да предаде Христос. А, дали това е така? Това е големият въпрос. Аз ще тръгна малко по в предни събития. Оттам ще тръгна. Гецимания той моли учениците да не заспят. Те заспиват. Какво ще е да се случи, ако те не бяха заспали? Какво е щяло да се случи? Ами по-лесно е щял да приеме участа. Защото пред очите му е било, да, аз страдам, те спят. За какво го правя? Сатана го атакува. Тези неща само осложняват картината. Те по никакъв начин не помагат на спасителния план. И ние имаме в Библията цели книги посветени на това, как човек, като се вслуша в библейско пророчество, може да избегне съдбата. Имаме книгата на пророк Йона. Цяла книга в същеното писание. Един пророк казва, след 40 дни Ниневия ще бъде разрушена. Но тя разрушава ли се? Не. Защото Ниневия се вслушва в това, нещо и Господ отменя наказанието. Имаме книгата Рут. Рут. Жената, която по някакъв начин се свързва с генетичната линия на Христос. Да, Руд е муавка, а Моав е един проклет народ, още от Бития 19 глава. Върху този народ тегне проклятие. Но тя с поведението си променя насоката. И вече от проклятие идва благословение. Следователно, ако погледнем е, серията от библейски пророчества, имаме всъщност само едно-две, които говорят за, е, за предателство. И те говорят смисъл на предупреждение. Аз за това уважавам библейските пророчества, те не са както другите пророчества, като ти кажат нещо, каквото и да, да правиш, то ще стане. Не това е смисъла на библейското пророчество. Смисълът е след като ти е очертано до къде можеш да стигнеш, въпросът е как ще го избегнеш? И Христос се опитвал а, по хиляди начини да спре Юда, особено в Гецимания. Това е покъртително ако го четем. Цяла глава има, Йоан 13 глава. Как стига положение да му измие нозете? Дори и тогава, когато Юда пак не се трогва от това, той му дава а, чашата с вино. А, накрая той си отива. А, и, и, и какво повече Господ да направи? Все пак Юда е свободен в избора си. Но, какво щеше да стане, ако нямаше Юда? Какво щеше да стане, ако еврейският народ примерно приеме Христос? Ами по-добре щеше да стане. По-добре, защото драмата ще приключи в Гецимания, вероятно, може би до сутринта Христос ще е издъхнал. Господ не иска ние да влизаме в тази вътрешна драма. Но ние казваме, защо плюс тази вътрешна драма да не сложим. Трънения е венец, да не забием и гвоздиите и така нататък, и така нататък. Ние удължаваме агонията. Това правим. И, и нямаме никакво свидетелство, че с този очертан път от пророчествата задължително трябва да се мине. Както ти добре знаеш, че е, планът на Господ във времето на Мойсей еврейският народ да мине е, за няколко месеца през пустинята. А той колко време се мотае с пустинята? 40 години. Заради кого? Заради самия народ. Следователно, това, което четем на кръста, думите, Господи, Господи, защо сте ме оставил? Това е една голяма трагедия. Това е нещо страхотно, жестоко. Но плюс това ние добавяме и физическата болка, и заспиването, и бягството, абсолютно излишни неща. Господ искал да го разреши вътрешно, ние да се молим. Нищо повече не иска от нас. Така аз виждам нещата. И затова всеки ще си носи своята отговорност. И в никакъв случай няма място за предопределение и е, фатализъм. Дали, така? Да, в този смисъл е, Библията не е фаталистична книга. Добре, един друг въпрос ме интересува. Кое всъщност убива Христос реално? Дали неговите физически страдания на кръста или. Това тежко чувство за вина, събрало вината на цялото човечество го убива. Да, ами най-хубаво, нека да видим Евангелието на Ян, 19 глава, там 33 и 34 стих. Евангелието на Ян 19 глава, 33 и 34 стих. Там, когато Исус издъхва на кръста, има едно описание, което заслужава внимание. Почти във всички филми, посветени на тази тема, винаги го дават, така че хората, които ни гледат, могат да си възпроизведат някои сцени, които са гледали от филмите. Но когато дойдоха при Исус и го видяха вече умрял, не му пречупиха пещялите. Обаче един от войниците прободи с копия ребрата му и веднага изтече кръв. Всъщност, увисването на кръсти, защото този тип екзекуция е много повече време. Понякога са минали 2-3 дни. Исус изкарва около 6 часа. И когато се взима решение, да се превърши с екзекуцията, защото настъпва празник Пасха. Затова те го пропускат, защото виждат, че той е починал. А другите там има специален способ с пречупване на краката, да изтече кръвта, с меч са удрали и са отрязвали. Крайниците. Но за всеки случай, за всеки случай, един от войниците нанаси удар с копието. Подробното описание, че изтекла вода и кръв означава. Разрив на сърце означава е, дълбока вътрешна драма, битка. Но ако трябва да бъда още по-точен, е, кога всъщност Исус приключва с живота си, все пак трябва да имаме предвид, че говорим за Бог, не само за човек. Тук е, ни помага Матей, 27 глава, 46 стих. Около 9 час Исус извика със силен глас. Или ли, Лама са въхтани, Господи, Господи, защо си ме оставил? Това е, бих казал, финалната част, финалният акорд. Явно той вече не може да види и милостивото лице на Бог. Тогава на къде? Тогава той с вяра и доверие просто казва следващите думи. Отивам сега пък в Лука 23 глава 46 стих. И Исус извика със силен глас и рече. Отче, в Твоите ръце предавам духа си. И това като рече издъхна. Ние имаме работа с животодател. Кога ще почине, зависи от него. Ще се довери ли да слезе на най-низкото стъпало или не, той решава. Той самия е казва в Евангелието на Йоан 10 глава, власт имам да си дам живот, власт имам да си го взема и обратно. Той могъл и точно тук е била сатанинската атака. Могъл е да каже до тук. Сега сатана му е казвал, слез от кръста. Слез от кръста, но той продължава да стои на кръста, да виси. До момента, когато приема да стигне и до смъртта. И когато казва тези думи, от този момент издъхва. Това не зависи от човек. Не, не нашите усилия в това отношение са го въвели в смъртта. Неговото решение. Затова истика, който прочетох в Евреем, 9 глава, той сам принесе себе си в жертва. Защото той е творец. Наистина страданието е неописуемо и издръжливостта на Христос. Добре, ти няколко пъти подчертаваш тук и неговата божественост. Изобщо, какво става с него след смъртта, когато издъхва с неговата безкрайна сила, защото той е едновременно и Бог? Е, този въпрос отваря една друга тема, която се прелива във Възкресението. Това, с което аз завършваме е, че думите свърши се означават победа, край на агонията, край на страданието. Означават надежда, означават много голяма любов от страна на Бога към нас. Добре, стъпаме в темата за Възкресението, която ще разгледаме следващия път. Радваме се, че бяхме заедно в предаването небесни послания, вяра и факти.